започна всичко. По много странен начин, с едно много дълго пътуване, което беше наситено с страшно много нови изживявания за мен. И така се оказа целият, което там трябва. Помолям да кажа няколко думи за новооткритата изложба на Надя. В момента я виждам в едно ново амплуа, което беше изненада за мен. Аз не познавах тези наклонности към психологията. Разбрах, че се увлякла последно време. Това е една изложба, която действа текстово. Има за мен повече мисъл, разговор. Според мен това е за хора, които искат да четат. Дори самите изображения са подредени в някакъв ред, като изречение, начало, край, едно след друго.